Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Момичета, подаръкът на Жулиет е почти готов. Ще ви го покажа. Не виждаме нищо, Алексия. Не е ли страхотен? Заглавието е «Рожден ден в Глам Сити». Харесва ли ви? На мен да! И аз имам подарък за Жулиет. Написах песен, но спрях до един куплет. Сещате ли се за дума, която се римува с манекен? Аз подготвих релаксираща йога сесия за Жулиет. О-о-о! Моля за внимание! Партито за рождения ден започва след час. Вече изпратих поканите и имаме 40 потвърждения. Ето ни, любимци, сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Си пет, съм тук при нас. Заедно смели сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. Най-после тортата дойде. Парти за рожден ден! Моля ви! Помогнете ми! Честит рожден ден, Мюриел! Мюриел! Коя е Мюриел? Пекарят е объркал тортата! Това е ужасно! Ако го четеш, докато си мърдаш главата, името не се вижда! Но май, ти се завива свят! Не мога да празнувам рождения си ден с чужда торта! Някога познавах някого, който беше празнувал чужда торта и на следващия ден отиде в салона и по погрешка му направиха руси кичури, с които стоя 3 месеца! Представяте ли си? Това е проклятието на обърканата торта! Тортата ти е в пекарната! Ще влезем през входа за кучета и ще проверим всички торти. Няма да ни видят. Хайде! Да! Да! Слагаме го тук и завиваме надясно 2 пъти и... Да извикаме професионалист! Миличка, няма... нужда! Аз съм професионалист! Но, Чичо, аз мисля, че... Готово! Сега да опитаме. Киара, моля те... А дали да не опитаме първо върху нещо друго? Супер! Добра идея! Тази кърпа още е леко мокра от косата на Киара. Готово! Изсуши се за 3 секунди. Кой е геният сега? Кой да знае, че ще донеса тортата толкова бързо? Никога няма да я открием на време! С Богом, лъскава коса! Здравейте, руси кичури! Стига! Не може да е толкова трудно. Само трябва да намерим тортата преди партито. Още имаме време. Ще бъде истинско бедствие! Не, ще я намерим. Колко рождени дни може да има в един и същ ден в Глам Сити? Няколко ли? Трябва да се разделим и да потърсим старателно. Така ще я намерим. Нали все пак сме VIP 5? VIP 5! Хайде да намерим тортата! Тази улица има повече от 30 рождени дни. Вече честитих празника на Бюриел, Лориел и Журиел. Не бъди тъжна, Жулиет. Ние ще намерим решение. Мисля, че знам как да решим проблема. Изпращам ви локация. Да! Това е планът. Ако не намерим правилната торта, може да оправим тази. Еха, страхотна идея! Имам всичко нужно, за да я оправим. Трябва да го оправя преди да дойде Чичо. Фантастично! Той идва! Тази техника се нарича Фабио Миене. Чичо, косата ти е мокра. Това може да се оправи с тази машина. Чичо, мисля, че... Какво по-хубаво от това да я пробвам на самия себе си? Малко се шовари силен ураган в салона на Фабио. Моля те, работи, моля те. Е? Супер! Работи!
Разбира се, че работи. Сега ще опитам да го подобря малко. Аз съм супер върхът. Беше на косъм. Тортата е готова. Изглежда страхотно. О, не. Партито ще започне скоро. Не можем да отидем покрити с сметана. Бързо! Ще идем в салона, а тортата ще бъде доставена със специална доставка. Готово! Да! Ви пет никога не се предават! Хайде, Жулие, влизай! Момичета, оценявам вашето усилие, но Фабио не може да направи прически на всички. Ние не искаме прически, Жулиет. Днес имаш рожден ден и цялото внимание е за теб. Но... Да, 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 да. Много се обичаме и сме страхотни, но няма време. Никакво време. Фабио, трябваш ми! Разбира се! Бърдей стайл! О, изглеждаш чудесно! Ето я тортата! О, не! Тортата е съсипана! Вижте тортата! И си вижте лицата! Но, защо се смееш? Това е ужасно! Партито е провал! Какво? Това е най-хубавият ми рожден ден! Прекарах целият ден с приятелите си! Хайде, момичета, да се забавляваме! Между другото, Жулиет, аз ти нарисувах картина. О, аз ти организирах упражнение по йога! А аз ти написах песен! Добре, добре, момичета, но без повече торти! Добро утро, свят! Днес е страхотен ден! Вип Пец, добро утро! Готови ли сте за музикалния фестивал? Ще танцуваме! Ти-ри-ри-ти-ти! Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса! Приятелки, верни със стил, готови за приключения! Вип Пец, Вип Пец, Вип Пец, съм тук при нас! Заедно сме ли сме и сме красиви! Нова коса, нека блестя! Ай, да! Джей Гуен. Виждате ли? Подчертала съм всички групи, които искам да чуя на фестивала. Бих започнала с тази. Кучешка ферма. Предпочитам нещо по-спокойно. Чували ли сте за Мокио? Аз искам нещо, на което можем да танцуваме. Ти-ти-ти-ти. Уф! Диджей танци е върхът. Много е модерен. Ще има страхотни групи. Вие ще видите, че трап музиката е най-модерна. Ха, както и да е, искам да видя диджей танци. Ще ходиш ли на фестивала? Аз не обичам тълпи. Е, аз пък обичам фестивали. Когато бях млад, така да е по-млад, ходех на всеки фестивал. Ау! Трябва да е било много отдавна. В един далечен, далечен свят. Ами, аз бях фризьор на най-добрите изпълнители. Наистина? Ами да. Аз създадох косата на вълни, а после всички ме копираха. Да, да, сигурно. Сигурно си създал и пресете за коса. Точно така. А сега всички я използват. На кои звезди си правил прически? На много, много. Някой ден ще ви покажа снимки. Не мисля, че трап музиката е толкова модерна. На мен не ми харесва. Най-важното е, че сме заедно, нали? Ние сме VIP Pets! Без драма! Уф! И последното шоу! Диджей танци! Да танцуваме! Не виждам нищо. Има много хора. Не нищо. Виждам много крака. Трябваше да ида на другия концерт. Дори да не се вижда сцената, поне може да се танцува. Искате ли нещо за ядене? Не! Хайде да намерим място за следващия концерт! Стойте! Има много време, докато започне. Трябва да хапна нещо, за да имам енергия. Искам да споделя снимка на храната си в интернет.
Но на тази снимка има само крака! Няма да можем да виждаме абсолютно нищо! Няма да виждаме нищо, и ако сме твърде гладни и припаднем. Не викайте, стресирате ме! Да дишаме дълбоко! Ядосваме се, а така няма да решим абсолютно нищо! Стига вече! Много съм гладна! Момичета, след като хапнахме и пинахме малко вода от фонтана, може ли да се върнем на концерта? Предпочитам да ида на пазар или при Фабио. Вие искате ли? Ще отидем при Фабио по-късно. Днес е специален ден. С удоволствие, но лапичките ме болят. Трябва да ида на ветеринар. Добре. Да идем на кино! О, не! Казах и, че е супер, но не знаех, че хората ще говорят за това. И то с години. Значи тя е била първата с кадрава коса? Първата. И ти си създал този стил? Ага. Страхотно! Разкажи още! Разкажи още! Виждали ли сте високия кок? Ще каже, че той го е измислил. Е, аз го измислих. Преди няколко години бях в Лондон и... Не видях нищо. Имаше твърде много хора. О, от тези концерти косата ми заприлича на ловска грива. Фабио, трябваш ми! Тогава идвай. Ще имам прическа. Но защо си тъжна? Видя ли любимия си диджей? Не, е дошъл нейният ред. Тя е последна, но беше ужасно. В момента не съм в настроение за това. Трябва да сторя нещо, но какво? Сетих се, прическа за концерт. Правя само за специални случаи. Да кажем, че това е уникален стил, който ще сбъдне мечтите ти. F&F 100% натурален и със специална формула. Наистина? Ще кажа само, че благодарение на това, любимият ти диджей още се занимава с музика. Аз не мога да повярвам! Нормално. Диджей танци! Точно така. Чичо, аз много те обичам, но никой не ти вярва. Хайде да опитаме! Концерт стайл. Мисля, че този път прическата стана по-хубава от всякога. Еха, филмът беше супер. Беше невероятен. Видяхте ли това? Супер! Браво! Страхотно е, харесва ми стила ти. Хайде, момичета, да се връщаме на концерта. Но има твърде много хора и не виждаме нищичко. Не се бойте, елате с мен и ще видите. Прилича на диджей танци. Има същата прическа. Тя е звезда. Виж, всички ти правят място. Да, ние сме на първия ред. Защо той си измисля истории? И къде е пресата за коса? Оу! Еха, било истина. Аз съм в шок. Е, не всичко. Всъщност, диджей танци не постигна успех заради мен. Защо не? Постигна го сама. Диджей танци имаше нужда само от самочувствие. Точно като Глен. Първият ред! Ни успяхме! Нова коса, нека блестя! Ние сме Липец! Да! Да! Не ти вярвам! Ще се видим много скоро. Наистина? В Глам Сити ли си? Да, дойдохме вчера. Много ми липсваше, приятелю. Ще идем ли на кино, както обикновено? Ти донеси безалкохолни, а аз пуканки и бисквитки и сладки. Да не прекаляваме, знаеш каква си. Аз? Хайде, Тейлър! Еха, какъв стил! Ще те запиша на каданс.
Ей, вижте кой идва! Изглеждаш много щастлива! Да не би да са ти дали нов шампуан! По-хубаво! Най-добрият ми приятел ще прекара няколко дни с мен! А, супер! Може ли да го видим? Съжалявам! Не сега! Трябва да купя някои неща за киното! Може ли да дойдем? Да видим. Жулиет? Специални кокали, барбекю, може ли да дойдем? Скипки с пиле? Да, добър избор! Жулиет е в настроение за пазаруване! И пуханки! Щях да забравя! Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса! Приятелки верни са стил готови за приключения! Пет, са при нас! Заедно смели, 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 красиви! Трябва коса, нека блестя! Сладка прическа! Мама мия! Колко поклуци! Защо твоя чичо ги пази? Нямам идея, но поне веднъж се радвам, че не е изхвърлил всичко. Виж това! Ще ги използвам за научните часове. Сега, ще ми помогнеш ли? О, да! Какво правите, момичета? Изплашихте! Най-малко прекалих! Но какво е това? Пуканки, сладки, сигурно е някаква грешка. Не яш нищо, Жулиет, нали? Сега се връщам. Трябва да побързам преди да се върне. Няма да успея с това темпо. И хайде! Ау! О, не! Не мога да отида така! 193, 194, 195... Хайде, Тейлър, ти ще подобриш рекорда! Приятелът на Жулиет не може така! Момичета! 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 Помощ! Моля! Не! Оставаше ми само още един! Какво има, Жулиет? Не мога да ги махна! Защо не се обадиш на супер приятеля си? Защо сте ми ядосани? Защото не ни покани на кино да се запознаем с приятеля ти. Исках да бъда сама с него, за да можем да сме заедно само този следобед. Няма проблем, но искаме да се запознаем с него. Добре, разбира се, но сега махнете това. Имаме сделка. Ох, внимателно, много са лепкани. Извинявай. Това е невъзможно. Чакайте, хрумна ми нещо. Това тук и това тук. Добре, Кияра, вече е готово. Какъв баланс и хармония на цветта. Диджей Танци определено ще хареса цвета. Ще тествам супер кадрещата маша. Да види. Съжалявам, Чичо. Твърде и силна, нали така? Няма нищо. За радост имам рефлекси, които... Кияра! Този цвят много ти отива. Той няма да може да го махне. Разбира се, че ще може. Поеми си дъх. Трябва да си позитивна. Фабия и Фабио винаги намират решение. Той ще знае как да го оправи. Невъзможно! Не знам какво друго да опитам. Нека аз! Направих някои подобрения и ще мога да го разтопя. Не мисля, че идеята е добра. Няма значение. Да пробваме. Какво стана? Близалката е много по-хубава от преди. Прилича на бижу. Бижу? Жулиет, не мисля, че имаме решение. Ще трябва да я срежем. Да я срежем? Не! Никога! По-добре да задържа близалката. А? Близалка? Хрумна ми една идея. Довери ми се. И вола! Много ми харесва! Изглежда сякаш е направено нарочно! Не като боята ми! Добре, ела, ще оправя това. Имам вдъхновение. О, не! Приятелят ми е тук, трябва да вървя! Чао! Чао, Жулиет!
Искам да се запозная с него. Да, колко вълнуващо. Сигурна съм, че е страхотен. Нямам търпение. Приятели, моля ви, по-тихо. Спокойно, Жулиет. Ще бъдем тихи, като на работещ сешуар. Тихо, випец. Къде отиде приятелят ми? Хей, Жулиет. Най-сетне се виждаме. Ние сме ти фенове. Следим твоя профил. Искаш ли да дойдеш на кино с нас? Да, страхотна идея. Ще дойдеш ли? Ще се радвам, но имам планове с най-добрия си приятел. Жулиет, това ти ли си? Махни това, моля те. Сложиха го върху мен и не мога да го махна. А, не виждам нищо. Вие ли бяхте? Видяхме в Инстаджав, че ще ходите на кино и... Не може да сложите огромна кофа с пуканки върху Ехо, приятеля ми. Не е хубаво. Жулиет. Аз ви казах. Извинявай, много съжаляваме. Е, момичета, да си направим план. Така, ще мога да ви разкажа абсолютно всичко за модните си тайни. Съгласни? Супер! Да! И ние мислим, че ще е супер, но някой има нужда от помощ. Ехо! Будна съм. Аз бях заспала. Важно съобщение. Тейлър иска да ни види възможно най-скоро. Да вървим. Да вървим. Будна съм. Будна съм. Това, което исках да ви кажа е, че ни записах на най-важното танцово състезание на света. Светът на танците на пет. Не. Какво? Просто не обичам да танцувам. И аз също. Нямам добър музикален слух. Но светът на танците на пец не е нормално състезание. Това е най-важното танцово състезание за любимци. Но ние просто не искаме да участваме. На състезания ти си малко... Нахъсана. Малко... Винаги трябва да спечелиш. Винаги, винаги. Вярно е. Да, и това ни прави много нервни. Не винаги трябва да печеля. Е, обикновено е така, но не и сега. Искам да се забавлявам и да ни е приятно. Не трябва да сме на първо място. Моля, моля, моля! Съгласна. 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 Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Пипец, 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 са добри нас. Заедно сме ли, сме и сме красиви. Нова коса. Светът на танците на пет. Чуйте ме, какво става? Ако искате пръчка и косата ви да лъска, хайде бързо, без много глъчка. Маши, сешуари и флаш в обед. Елате тук пълен напред. Може ли да попитам какво правиш? Рапирам. Салонът за красота на Фабио планира да привлече повече клиенти чрез рап. Рапът вече е демоде. По-добре направи промоционално видео с хубава музика и снимки от салона. Аз имам няколко идеи. Няма начин. Стилът ми е крещящ, блестящ, растящ и наистина преуспяващ. Да, и доста разочароващ. Съгласен. Всички ще направят видео и най-доброто ще спечели. Момичета, чудесно! Браво! Това е правилната посока. Ако продължаваме така, ще победим. Знаех си. Тейлър, каза ни, че наградата не е важна. Освен това, тази музика изобщо не ме мотивира. А и също така, вече се уморихме. Добре, добре. Вярно е, че най-важното е да си прекарваме добре, разбира се. Но може ли да започнем от начало? Много се радвам, като танцувате. Само една промяна. Този път Жулиет и Гвен малко по-координирано. И Нила старание. Лейди, Джиджи и Алексия изостават със стъпките също. Няма значение. Малко по-малко. Може да получим трето място. Или второ, преди първо. Не е зле. Какъв кошмар. Тоест, прекарваме си чудесно. Малко кучешко скачане ще помогне. Хайде, 5 минути пауза. Най-сетне. Край на паузата. Каква трудна тренировка. Да, ще спечелиш със сигурност. Да. Салонът на Фабио. Много влиятелен. Салон от бъдещето като за кученцето. Сезона за сушене, прически и миене, най-добрите спрейове и бои за коса. Цветове, цветове, вкус, да. С теб е невъзможно да се прави нещо сериозно.
И с теб също. Виж, трябва ни страничен съдия. Киара, ти кого хареса повече, мила? Да, Киара, кой е най-готиният сега? Ако искаме второ място, трябва да се засилим бясно. Тейлър, чуй ме, Тейлър. Сега какво има? Просто не мога да се концентрирам с тази музика. Не съм мотивирана. Внимателно, внимателно. Ау! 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 Да вървим, момичета, горе, няма време за губене. Хап, хап. Хайде, момичета, сега не гледа, да вървим. Добре, Майя, изгубихме. Най-после! Открих ви! Защо си почивате? Време е за тренировка! Хайде, приятели! Вярвам във вас! Това вече не е забавно! Може да се скрием, докато забрави поне малко за танците! Права си! Към къщата, Гуен! Бързо! Добър ден, приятели! Фабио и Фабия ви представят новия салон за красота! Чичо, изглежда много добре! Да, този кадър е чудесен. Когато сме заедно, салонът изглежда много по-голям. И по-весел. Май открихме начин да рекламираме салона. Какво мислиш, Киара? Да! Бау! Беше забавно бягане, забавно! Бау! Приятели, мислех, че те са зад мен. Но явно аз съм съвсем сама. Дали не прекалих станците? Май да. Нуждата ми да печеля развали всичко. Трябва да отида да говоря с тях. Не мога повече. Шш, не викай. Приятели, тук ли сте? Затварям очи и я чувам. И аз я чувам. Всички я чуваме. Тейлър е тук. Тя е, тя е. Приятели, тук ли сте? Е, май не сте си у дома. Тоест, изглежда сякаш тях ги няма. Ако бяха тук, щях да се извиня. Знам, че съм малко досадна с цялото печелене и губене. Отплеснах се с желанието да спечеля и не разбрах, че приятелството е много по-важно. Иска ми се да знаят колко много ги обичам. Дано да ги видя после. Ами ако те не ми простят, ще съм самотна на второ място. Имаме да спечелим състезание. Спечелим ли, казах? Исках да кажа втори. Вие сте тук? Ти си най-добрата ни приятелка и единствената на света, която така вярва в нас. Отиваме на състезанието, за да спечелим добре заслужено второ място. Ние сме битве! Липсва ни само още един детайл. Хей, Фабио, трябваш ни! Имам решение за теб. Готова ли си, Фабия? Ще ми трябва помощта ти. Разбира се! Виж колко добре танцуват! О, харесва ми! Правиш го чудесно! Тази година ще победим!